Търсите ли отговор на въпроси, свързани с физическото и психическото ви здраве? Имали ли сте необясними симптоми и състояния, които ви спират да живеете живота на мечтите ви? Здравето е вашето естествено състояние и вие можете да си го върнете обратно. Силата е в отговорите, а отговорите са в детайлите. Добре дошли в подкаста на Си и Кредо "Детайлите са от значение", в който ще научавате полезна информация от лечителя медиум Антони Уилям с мен, Надя Геловска. Здравейте и добре дошли в "Детайлите са от значение". Аз съм Надя Геловска, а това е подкастът, в който споделям информация от лечителя медиум Антони Уилям. В днешния епизод ще поговорим за пролетните алергии и истинските причини, които се крият за това състояние. Пролетта е прекрасен сезон, през който природата се събужда за нов живот. Всичко е разцъфнало и зелено, а във въздуха се носи аромат на прясно окосена трева. За много хора обаче нещата не стоят точно така. За алергичните хора пролетта се превръща в предизвикателство, което трябва да посрещат всяка година. Една от тях бях и аз, докато не започнах да прилагам наученото от книгите на Антони. За пълно излекуване е нужно време, търпение и внимание към детайлите. Именно за това днес реших да споделя знанията и опита си по тази тема, защото знам, че има много хора, които страдат и това влошава качеството им на живот. На първо място е важно да имаме отговори, да знаем, че алергиите не са автоимунно заболяване и тялото не напада само себе си. Тялото никога не ни напада. То се бори за нас всеки ден и винаги е на наша страна. Никога не бива да забравяме това. От това убеждение започва истинското изцеление. Ние нямаме лоши гени или объркана имунна система. Вината не е в нас. Ние не привличаме болестите си с погрешно мислене. Съществуват реални причинители на страданията ни и това, което трябва да направим, е да се научим как да ги премахнем. И аз, като много от вас, съм обиколила десетки лекари и лечители в търсене на отговори. Изпробвала съм методи както от конвенционалната, така и от алтернативната медицина. Но нищо от това не даваше реални резултати. Сферата на здравето е изпълнена с дезинформация, особено когато става дума за така наречените автоимунни заболявания. Дори самият термин автоимунно не е правилен, защото оставя впечатлението, че имунната система се обръща сама срещу себе си, а всъщност тя се бори, за да ни защити от външните нашественици, които ни разболяват. Друг мит за алергиите са, например, пропускливите черва. Всичко се свежда до чревният баланс и фокусът се отдалечава от истинското изцеление. Сега е модерно да се правят така наречените тестове за хранителна нетолерантност или тестове за имуноглобулин. Антони казва, че тези тестове не са точни и могат да доведат до сериозно объркване и да изключат от менюто на човек много лечебни храни. Ето с такива грешни теории се сблъскват хронично болните хора и в крайна сметка губят енергията и времето, които са им необходими, за да се излекуват. На много хора с сезонни алергии се казва, например, да не консумират целина, защото тя може да предизвика кръстосана реакция, докато в действителност сокът от целина ще помогне за отстраняването на корена на проблема. Много често отделянето на токсини при отмирането на патогените се обърква с алергична реакция и хората биват съветвани да спрат да пият сок от целина. Всъщност, целината убива патогените,
Патогените освобождават токсини, които карат тялото да отделя хистамин. И това се показва на теста. Всъщност, сокът от целина убива патогени, като стрептококите, например, или плесента и мухала, които създават толкова много проблеми. Много хора са ограничавани и от други лечебни храни, като ябълките, например. Бананите масово се смятат за алерген. И тези примери са само малка част. Много често се назначава строга елиминационна диета и в крайна сметка човек остава с меню, което подхранва проблемите му, вместо да ги реши. Тук не става дума за истинските животозастрашаващи алергични реакции, там вече наистина трябва да се внимава. Но повече за храненето след малко. Тук си заслужава да спомена и така наречената лактозна непоносимост, която всъщност възниква, защото млечните продукти хранят патогените, които отделят токсини, които от своя страна дразнят стомаха и червата и създават реакции, и това може изобщо да не се покаже на теста за имуноглобулин. Същото важи и за глутеновата непоносимост, която възниква, защото глутенът храни патогените в организма. Млечните продукти и глутенът са едни от нехраните, които е нужно да се изключат от менюто при антипатогенен режим на хранене. Целта е да не се дава гориво на вирусите и бактериите, които ни разболяват. Повече за нехраните и антипатогенния режим на Антони ще ви разкажа в някой от следващите епизоди. Защо говоря толкова много за патогени и антипатогенно хранене? Защото те са коренът на проблема. Основният виновник за пролетните алергии и сенната хрема са стрептококите. Най-често това е нискостепенна стрептококова инфекция, която носим с нас от деца и често ни създава множество други проблеми, като акне, уринарни инфекции, синдром на раздразненото черво, синузити и други. Ето я и причината, поради която повечето алергични хора много често имат и хроничен ринит, и хроничен синузит. За съжаление, заразяването с стрептококи става много лесно. То може да се случи още от нашите родители, от детската градина, училището, обществените тоалетни и ресторантите. По-късно в живота разменяме нови видове стрептококи във връзките си и те започват да ни създават още и нови проблеми. Съществува погрешното схващане, че излагането на патогени ни прави по-силни. Напротив, това отслабва имунната ни система, защото щамовете стават все по-агресивни. Какво имам предвид? Бактериите имат свойството да черпят информация от имунната система на всеки човек, в когото попаднат. Според Антони, бактериите пренасят информация от имунните клетки на човек към другия човек и те вече имат знанието за тях. В повечето случаи това става през имунната система на хиляди хора. От друга страна са антибиотиците, които спомагат за раждането на супербактерии. И това не е само известният пеницилин-резистентен стафилокок, но и новите, още неоткрити от науката, щамове на стрептококите. Тук не казвам, че антибиотиците винаги са нещо лошо. Те понякога спасяват животи. Винаги слушайте лекарите си, но имайте предвид, че съществуват и природни антибиотици, към които бактериите не придобиват резистентност. Тази информация може да ви спаси от много бъдещи проблеми. Можете да споделите това и с вашия лекар и заедно да намерите по-добро решение с помощта на тази информация. Моят опит показва, че като дете на микробиологичните ми изследвания винаги са излизали стрептококи. И всеки път, със всяко изследване, те ставаха резистентни към още и нови групи антибиотици, докато лекарите не бяха принудени да започнат да ги повтарят от начало, което само доведе до влошаване на нещата.
Друг важен факт е, че имунната система на жените е много по-уязвима от тази на мъжете. По време на месечния цикъл 80% от имунната ни система отива в репродуктивната система и само 20% остава за да ни защитава. Ето защо по това време се изострят и много симптоми, свързани с стрептококите, като например акне и цистити. Същото, макар и в по-малка степен, става и по време на овулацията, когато 40% от имунната система на жената отново отива в грижа за репродуктивната система. Повече по темата за женското здраве ще споделя в отделен епизод. Ето защо е много важно да изградим силна имунна система и да променим диетата си така, че да не подхранва патогените. Ключът към перманентното решение на проблема е спирането на стрептококите. Номер 1 храна, която подхранва стрептококите, са яйцата, защото стрептококовите бактерии са отгледани върху яйца. Всички млечни продукти също подхранват стрептококите. Мляко, сирене, масло, ги – всички те са храна за патогените. Глутенът, зърнените продукти и царевицата също са в този списък, както и рапичното олио, което се съдържа в много от детските и пакетираните храни. Ето за това е толкова важно да четем внимателно етикетите на храните. Опитайте се да изключите една, две или повече от тези храни – зърнени, млечни, яйца, соя, царевица, рапично масло, мононатриев глутамат, свинско месо. Изключването на всяка от тях ще е от полза в борбата срещу патогените. Ароматите и парфюмите също хранят стрептококите и сриват имунната ни система. Именно за това горещо препоръчвам на всички хора с хронични алергии, както и на всички хронично болни, да изхвърлят от живота си всички изкуствени аромати, парфюми, ароматизирани препарати, ароматизатори за въздух, ароматни свещи и всякакви подобни. Това буквално може да промени живота ви към по-добро и да намали драстично хроничните ви симптоми. Обещавам да направя епизод специално по темата за ароматите, защото тя наистина е от огромно значение. Много е важно да изграждаме силна имунна система на децата си, за да не се налага да пият антибиотици през цялото време. От ключово значение са добавките като цинк, витамин С, B12, маточина. Хидрастисът е естествен антибиотик и е задължителен при проблеми с стрептококите. Прополисът е невероятно антибактериално средство и е богат на биоусвоима форма на кверцетин. Котешкият нокът пък е естествен имуномодулатор. Сиропът от бъз също подсилва имунната система. Тинктурата от очанка, както и тинктурата от листа от малина, също се препоръчват от антани при стрептококови инфекции. От критично значение е качеството на добавките. Дали съдържат консерванти, натурални аромати, алкохол, скрити съставки, които не са описани на етикета, дали са достатъчно силни, какъв е произходът им. Вимерджи е марката добавки, които Анта ни препоръчва и мога да кажа от опит, че качеството им наистина е несравнимо. Антън има цял протокол за проблеми с стрептококите в книгата му «Прочистване за здраве». От моя личен опит мога да споделя, че изключването на всички зърнени храни от диетата, включително и позволените такива, като рис, безглутенов овес, просо и киноа, може да донесе големи ползи на алергичните хора, които все още се борят с стрептококите. Зърнените храни могат да създадат повече слуз, която може да обърка имунната система на някои хора. Имайте предвид, че елдата се рекламира като безглутенова храна, но всъщност съдържа вид глутен. Бобовите, особено белият боб,
е добре да се изключат поне през сезона, защото яденето им в значителни количества може да осигури среда за размножаване в тялото ви, където стрептококите и другите патогени могат да растат. Те не са вредна храна, а са храна-пълнител. Известно количество бобови може да се консумира в зависимост от вашите симптоми и ситуация. Но ако сте заседнали в хроничното си заболяване, полезно е да премахнете тези храни поне временно, за да освободите място за повече от лечебните свещени 4 – плодове, зеленчуци, билки и диворастящи храни. Кои са антибактериалните храни, които ще ви помогнат в лечението ви? Бананите са много силна антибактериална храна, горските плодове също. Спанакът е отличен източник на бета-каротин, прибавете рукола и кейл. Маслото от риган и всички ароматни подправки като мащерка, маточина, розмарин, градински чай, джинджифил, чесън, всички видове лук. Това са прекрасни антибактериални средства. Можете да добавите прясно изтискан сок от куркума или да направите някой от шотовете за имунна система на Антони. Сокът от целина, разбира се, е от ключово значение, защото той буквално убива стрептококите, но за целта трябва да го пием чист, нагладно и минимум по половин литър на ден. Критично важните въглехидрати, като сладкия картоф и тиквата, са много важни. Чилито и кайенският пипер имат много силни антибактериални свойства, както и суровият мед. Не забравяйте и за ежедневният прием на смутито за детокс на тежките метали. Полезни линкове ще намерите в описанието на видеото. Опитайте се да включите постепенно поне някои от полезните храни и добавки. Борбата с стрептококите изисква много време и търпение. Те са били в нас през по-голямата част от живота ни и са ни причинявали редица объркващи симптоми, като главоболие, хронична умора, хронична температура и какво ли още не, и то за много дълъг период от време. Ето защо трябва да бъдем търпеливи и постоянни. Ако имате нужда от съвет, насреща съм да помогна с каквото мога. Начините за връзка с мен са в описанието на видеото. Това беше всичко от днешния епизод. Информацията в него е от книгите, подкастите и предаванията на Антони Уилям. Ако информацията е била полезна и интересна за вас, споделете я с още хора, за да могат и те да достигнат до нея. Ще се радвам да ме подкрепите, като харесате епизода и се абонирате за канала с камбанката, за да не пропускате новите епизоди. Заповядайте в новата телеграм група Secredo 144, където споделям кратки гласови съобщения с преводи на информацията от Антони, от най-новите му непреведени книги и неговите телеграм съобщения. Линк за групата ще намерите в описанието. И не забравяйте, детайлите са от значение. До скоро!